Зодиакалният знак е Овен, а кореспондиращото небесно тяло е Марс. Подсказано от червената мантия и червения цвят в такава фона на картата. Има и 4 овенски глави, изобразени на трона на императора. Овен е пролетен знак. Някога в древността овните са били първите, които са били хвърлени в битка, не случайно е избран и тук да представлява точно императорската енергия и да разкаже за нея. Само, че това, което трябва да направи впечатление е, че не са живи тези овни, те са само каменни овенски глави. Какво идва да покаже това? Това е окротената сила. Императора знае силата си и дори нея е окротил. Ако трябва това да го разкажа през приказка, бих използвала метафората с златното руно, отново от древногръцката митология. Имало един цар, Атамант се казвал той, и той имал 2 деца от първата си жена, която била облачна богиня. Се оженил повторно, мащехата не е обичала децата, искала да се отърве от тях и направила така, че всички да помислят, че плодородието на земята зависи от това дали царя ще принесе в жертва децата си или не. В крайна сметка той ги принесъл в жертва, но майка им, облачната богиня, се е намесила и изпратила един овен с златно руно, пратеник на боговете, да ги спаси. Фрикс и Хела се казвали децата, качили се на гърба на овена и той препуснал за да ги спаси, но пътя бил толкова дълъг, че в крайна сметка Хела паднала. Там, където е паднала тя, морето се нарича морето на Хела, или това е Хелеспонд, старото име на Дарданелите. Само Фрикс успял да стигне жив и здрав до крайната дестинация. Овена го спасил и всъщност неговата златна кожа, златното руно е било подарено на царя, който го приютил и го спасил. Като златното руно било символ на властта и на правото да управляваш. И всъщност по-късно цяла история нова има за търсенето на златното руно от Язон и аргонавтите, и като цяло Овена като символ на това правото да управляваш, обаче е преминало през изпитано в много изпитания. Ако ви е интересна историята на императора по начина, по който аз я разказвам, гледайте и утре. Ако искате да научите всичко на куп, може да последвате и да се абонирате за моя YouTube канал. Линка е в описанието на настоящия профил и да изгледате цялата история на куп. До утре!